Окей, хора, добро утро. Сега се събудихме и е 6:45 и закуската ни почва в 7. Днес ще ходим в Природонаучния музей и ще има аквариум и много готини неща и се вълнувам. Така че сега ще почна да се обличам. Фитчек, значи блуза от Ойшо, това пол от Ойшо, дънки от Бершка и тъмно бело от не знам и чорапи на майка ми. Аз ще да свиря се. Monia, Salzburg. Hello. Hello. Кажи нещо на динозавър. Да, вие как стана? Хора, това всъщност е истинския размер на серията. О, мага, хора! О, хора, вижте, има такова мини шарк. Да, хора, ще вземем аквариум. Да, хора, аквариум. Али, вижте да се приближава и да се осъществим. Да. Хора, вижте от моята камера. Какво може да направя? Да, вижте как ги убиват хората тук. Абе, мишето сега в хотела ли е? Колко ли си? Сами мишето сега в хотела ли е? Ще се снимаш тук и изглежда. Да. Пратихме ги на групата на семейството и баба и дядо бяха на планина. Вижте. Да, не ми хареса. Не хора, моля. Хора, ела тук. Акула! Вижте, адски шкили, брош. Black Reef Shark. Тихо ти, бе! Аз съм да гол! Вижте розовка. Много се чара. Там обаче свършат. Ето го, подпиша. Не. Да го снимам много друго. Ето го, хора.
ma seahorse. Seahorse, stop eating. Arabe, несу твоя да не. Виждаш ли при когарите бяло? Това май също е. Има целорол. Има целорол. Ja Аз съм виждал. Maar dat is kuskuri. Хора, тук Немо, някъде има стол. Немо. Немо. Къде има скатулка? Къде? Ма трябва го намерим. О, май баш. Немо. Атка. Немо. О, вижте акселата хора. Има аксел. Spirit animal. О, хора, вижте, тези се сливат толкова добре с сигарито. Вау! Виж, това се казва Пакистан. Не, просто къде си ги намерих. О, хора! Това са много готини. Да, аз също много харесвам такива, те са нови. Да, знам, аз годя. Това изглежда като карфил. Те са glow in the dark. Там. Аз буквално си мислех, че този човек е жив. Вижте, имам оливчета в джоба му. Това е по-доброто. Значи, мис по география не го обяснява по-добре, това го обяснява по-добре. Може да бъде да опитам. Хора, това са ми повече, отколкото аз съм се събрал. Я? Беше изгубих си. Аз карах 200 сърца. Ето тук ти оставам пред монета, окей? Това е скал. Ето тук ти оставам пред монета, брада. Това е скал. Това ти покажа. Ja. Ja, maar dat moet je. Venus? Uranus.
Да. Я, гайс, дайте да направим Нептун. Хора, казваме, че сме на Луната. Снимаме се и казваме, че сме на Луната. Starts at 10:30. Аз не мога цяла. Гайс, сега е толкова приятно. Мистер, кога ще ни е почивката? Окей, хора, Once again, it is the heart attack of any other shock. The mobility act of the IGL carries the voice body mask as well. So all needed to always stick together and rotate to the back. She's constantly locking and cursing her husband. They fight all the time. Chris hadn't paid the rent for 2 months. It came to a wonderful place. Everyone was happy. He stopped a man. Окей, хора, спираме на още една бензинова станция. Това е като 2 часа по-късно. Бен. Следващото. Това е другото любимо на баща ти Марче, се казва. На всички в Словения се казва Марчета. Това е Марче. Изтъглавни тук може. Ай ти, че боксата си може. Много малко. И аз така. Не, бе, нека да кажа. Искам, че... I gotta see the... Манго. Ако искате цяло си време, за да може защо се спряхме тук? Защото символът на Любляна е дракон. Навсякъде ще... Excuse me, момент, кога ще ме снимаш? Някаква мишка.
Hello. Много красива мишка, която би запазила вкъщи. Какво? Бувам иначе... Хора, сега отиваме в Ако Дием ходиш в другата Австрия. година на Турция, ще получиш някаква така значка, че си ходила на... Сега отиваме в Дием в Словения. Има още 20 минути свободно време и е много готино. Обаче не искам много да снимам, за да мога да се насладя повече на всичко. Не е много готино. Има много магазини. Хора, пристигнахме в хотела в Хърватска и ето, сега ще ви направя тур. Иначе влизаме и тук е гардероб с дрехи, нали, къде да си оставяш. Ние ще стоим само една вечер, нали. Тук е банята с малко, ще ви я покажа. Тук е спалнята. Това е, има 3 легла. Има огледал, което е много готино. Стъкна врата. И 2 легла, които сигурно ще ги съберем с Лили. И това е цялата стая да изкри. Много готино. Даже това може би, този хотел може би за сега най-много ми харесва. Също вечерята почва от 8, а сега е 7:39. Окей, хора, сега ще ви направя тури на банята ми. Това е basically банята. Влизаш, тук имаш мивка, огледалци, чашки, кърпи, хартия, сапун, туалетна, вана, такова и да. By the way, хора, вечерята е actually от 8:30. Хора, на вечеря сме.